Здравейте, ставай, Чилица и Габи. Както знаете от заглавието, този клип ще е за покупки за училище. И аз съм Габриела и сега започваме. Това са моите турбички. И започваме. Така, първото нещо, което ще ви покажа от тази турбичка. Всъщност искам да кажа за турбичката, че не съжалявам за турбичката на Тейлюел, просто другата се скъса и реших да сложа в тази. Първото нещо, което ще ми вадя е този калкулатор, който купих от Kaufland. Много копчета, много нещо. Тепърва ще го разучавам. Не помня цена за този калкулатор и да. Следващото нещо е този маслено-зелен тефтер, който взех от Jumbo на цена 1,99. Мисля да го използвам като планер, т.е. ще записам неща за деня, които трябва да правя, за училище разни неща и така, да. Следващото нещо, ще покажа всички неща, са тези тетрадки. Сега, първо, тези двете са от Jumbo на цена 99 стотинки. Мисля, че тук е 80 листа, тази е 60. Да. Тази я закупих от книжарницата тук в града на Габо, 40 листа и напомня цената. Тези тетрадки, 6 тетрадки, всъщност бяха в комплект по 4 от всеки вид. Всеки комплект беше 2,70 от Kaufland. Следващото нещо са тези папки А4 от Kaufland. Ето сега извадя една. Да видите, ето. Папка, която ще стои в друга голяма папка. Все още не знам какви работи ще слагам вътре. Това предстои да разберем, когато започнем училище. Следващите неща, които ще ви покажа, са тези химикалки. Всъщност не мисля, че трябва да обръщам специално внимание на химикалките. Ето така ще ви сложа. Тези три химикалки са гел химикалки, всяка една е по 50 стотинки. Това струваше левче. Червен маркер, който ще използвам за бялата дъска. И тези двата химикала са по 1,20. Следващото нещо, което ще ви покажа, е тази флашка. Да, флаш памет. Memtech 8 гигабайта. Да, закупихме я, не знам откъде. Мисля, че Office One беше. Не знам, не съм сигурна. Не пази опаковка. Там трябва да пише. И не си спомням цена. Това е лепило от Jumbo на цена 59 стотинки. Да, просто обикновено лепило. Не знам защо го отварям. Последното нещо в тази торба е този червен телборд. Малък, практичен от книжарницата тук. Последната торба, сега ще ви покажа в нея какво има. Всъщност това е много неща. Ще ви покажа тази кутия, която сама облепих. Тази кутия беше от една кутия с дневник, която ми беше подарък, обаче не ми харесваше как изглежда и налепих картинки отвън и отдолу. И ето така изглежда отвън с огледалци. Да. Още не съм сигурна за какво ще използвам, но сигурно ще е за училище, за листчета и такива неща. Последното нещо, което си закупих за училище, е чантата ми за училище. Ето. Изглежда така отвън. Сега вътре има една голяма преградка и една по-малка тук. Два джоба с цип, тук и тук. Да, две обикновени джобчета във всяка чанта и отзад още един джоб. Закупих я за 19 лева от магазин за чанти. Не е нищо специално, нито е маркова, нито нещо друго. И правилната турбичка.
Аз съм Елица, това е моята турбичка и няма какво да ви говоря, просто да започваме. И първото нещо, с което ще започваме е с чантата ми, няма какво да я чакам за накрая. Да, това е моята чанта, съвсем обикновена чанта, нищо съществено. Вътре има, доста дълбока между другото, има две прегради, с едната от която е с с цип, съжалявам. От тук също има още една преграда. Тая. Тук също има ето така две мънички преградки, които няма значение. Отпред има две прегради, ето тук и тук. И отзад един джоб тук. Има носни кърпички. Чантата е най-обикновена, също от този магазин в града за чанти. Струваше някъде около 19 или 20 лева, не помня точно колко беше. Там беше някъде. Както каза Габи, не е някаква маркова чанта, просто най-обикновена. Следващото нещо е тази голяма черна папка, която е така фан за 3 лева. Обикновена папка, черна и няма какво да кажа повече за нея. Следващото нещо са тетрадките, само че ще изчакате да извадя всичките. Съжалявам много. Мисля, че са. Не са. Само това. Някои закупени от Jumbo. Ето тези струват по 99 стотинки. Ще ви покажа всяка една от тях, но ще се опитам да съм по-бърза. Тези двечките струваха 59 стотинки, по-мънички са и с повече листа. Тази също е 99. Тази по-голямата е 1,99 лв. Ето така, прозрачна, лилава. И отдолу ето тези другите, които също са по 99. И ето тази по-голямата от 60 листа, другите не знам колко са. И следващото нещо е ето тази кутия, която е от Jumbo за 5,99. Ето така изглежда отвътре. Просто не знам какво ще държа в нея. Въобще не съм решила. Но не мисля, че ще е нещо за училище. Може би имам една идея да си държа гримовете в нея. Не, че са много. Не мислете, че съм някаква маничена серая. Няма да говоря за това. Харесва ми тази кутия и това са тези подвързи. Сигурно, ако сте гледали клипа за покупки от Jumbo, сте ги видяли там. Те са на 10 на брой. Отново за тези, които не са гледали, ето така изглеждат. Доста практични. И струваха 99 стотинки. Следващото нещо са ето тези етикети, които тези са наобратно. Те са 10 листа с 30 етикети, най-обикновени. Сега ще ви ги покажа. Ето така изглеждат най-обикновени етикети. Следващото нещо са ето тези химикалки, които са гел химикалки. Струваха 1,20 лв. Също не знам дали са от Jumbo, мисля, че са от книжарницата в града. Съжалявам, че говоря толкова бързо, но просто нямам памет на телефона и скоро видеото ще изключи. Толкова за тях. Следващото нещо са ето тези кламери, които са 175 на брой, на обикновени кламери. Виждали сте как изглеждат, ето така. Просто кламерчета, взе ги за 40 стотинки от книжарницата. Следващото нещо са тези листчета, жълти листчета. Не знам дали. Вижте се, че са жълти. Не знам колко са на брой, просто винаги си купувам такива листчета. Много ми помагат при ученето, записвам някакви неща. Струвах 1,20 лв. и са от Jumbo.
Да, това е калкулаторът ми, който също е от Jumbo. Струваше 2,20. Да, обикновен калкулатор, мъничък, практичен. Да. Така, това са един маркер и коректор. Коректора струваше левче, а маркера струваше 99 стотинки и да, толкова за тях от книжарницата са. Следва това лепило, което е същото като на Габи. То е от Jumbo, да, за не знам колко беше. И да. И последното нещо, с което ще завърша, ето този буркан, който е просто искам, не е нищо съществено, просто искам да ви дам идея за моливник. Просто буркан, отстрани съм го отлепила с хартията на Габи, сигурно сте видяли в покупки от Jumbo. И да, общо взето е това. Клипът може, съжалявам ако спре, просто да. Да ви кажа, благодаря на тези 103 гледания, за Бога, благодаря на всичките хора, които са гледали на клипът покупки от Jumbo. Наистина, благодаря на всеки един от вас и за тези 5 харесвания, дори за едното не харесване. Много се радвам и моля ви, пишете в коментарите дали клиповете ви харесват, защото всеки трябва да изразява мнение. И да, довиждане и дано учебната ви година започне с много успехи.